Благодаря ти, че ни изчака, за да завършим до тук разговора с господин Хала в студиото. Знам, че от може би няколко минути вече си набран и ни очакваш да те включим. Защо те включваме? Защото днес Борел свиква спешно заседание за Ливан на външните министри от Европейския съюз. Имаш ли ти някаква предварителна информация? Като казвам предварителна, не очаквам някаква бомбастична информация. По-скоро какви са нагласите и каква очакваш да бъде равносметката от едно такова заседание? Сега само да кажа, то беше вчера това заседание. Мина. Вчера го свикаха по видеоконферентна връзка при това, тъй като една голяма част от външните министри бяха в Нью-Йорк и още са. А той самият Борел беше в Мексико и той оттам ръководи заседанието, след което направи кратко. Той толкова изнаредно не бяха готови дори да... Каква е равносметката да обобщим? Равносметката е сега... Това беше любопитно, че то завърши минути преди началото на израелското нахлуване по суша. И прозвуча призив, самият Борел го отправи в изявлението си, че призова Иран да се... каза, че Израел трябва да се въздържа от нахлуване по суша в Ливан и буквално няколко минути по-късно това се случи. Външните министри бяха на мнение също така, според Борел, че суверенитета на Израел и на Ливан е важен, териториалния суверенитет, и бяха призовали Израел и Хизбула да се въздържат от използване на оръжие, но както виждате, това така и не се получи. Израел нахлу вътре, нахлу в Ливан. Очакват ли се някакви конкретни мерки, които Европейския съюз да набележи и всяка една от държавите членки да предприеме по отношение на сигурността в Европа? Вчера още в разговори с различни анализатори, международни наблюдатели се заговори за това, че трябва да се изгради мрежа за противодействие на евентуално спящи терористични клетки в Европа. Разбира се, това трябва да бъде направено. Още повече България трябва да е особено чувствителна по този въпрос. Нека си припомним преди 12 години какво стана у нас. Взрива на летище Страхово. Загинаха петима току-що пристигнали израелски туристи и техния български шофьор. Според обосновано предположение, това е дело на Хизбула. Освен това, миналата година двамата атентатори, които са в неизвестност, Мелият Фара и Хасан Елхадж Хасан, бяха осъдени в България на доживотен затвор без право на замяна. А само преди два месеца Европейския съюз за пореден път ги остави в терористичния си списък. В този терористичен списък има 15 лица и две от тези лица са именно атентаторите от Сарафово. Тоест, те са терористи официално според Европейския съюз, и в същия списък е и военното крило на Хизбула, към което те принадлежат. Така че ние трябва да помагаме изобщо да действаме тук особено. Това е изключително, изключително важен въпрос за нас. Нали? Какво още трябва да стане, за да помисли някой? Бих призовал всички тези, които плачат за Хизбула, нали, и как им се нарушават правата, просто да си припомнят какво направиха в България. Момче, на финала сме с теб на разговора. Кажи ми, единомислие има в целия Европейски съюз или има едни гласове, които се обаждат? Дай да разкажем малко за тях, защото това е много ключов момент. Франция, например, Франция винаги е била повече антиизраелски. Не бих казал проарабски, колкото антиизраелски. Но това е нещо напълно логично, тъй като част от Близкия изток е традиционна зона на специален интерес за Франция, като например страни Сирия и Ливан, където има и голямо християнско население и голяма част от християните в Ливан, в Сирия са франкофони. Това е напълно нормално. Ето вчера само ще цитирам какво каза френският... Само една секунда тук да си видя. Френският външен министър е казал според съобщението, тъй като заседанието не беше, нямаше изявление, което нямаше пряк контакт с журналисти. Ето вчера Жан-Ноел Баро, външния министър на Франция, призова Израел да се въздържи от всякакво сухопътно нахлуване и да спре обстрелите. Но също така призова и Хизбула да направи същото. Тоест Франция е страна, която взема по-твърда позиция
по-критична към Израел позиция, да. Докато Германия няма как, нали? Разбирате, че Германия няма как да бъде антиизраелска по исторически причини. Благодаря ти за това. Има си противоречие. Да, благодаря ти за това включване. Държим връзка с теб. Ще бъде интересно да наблюдаваме тези противоречия в какъв аспект могат да проявят конкретни действия и резултати в отклоняване на по-мащабната позиция, която заема Европейския съюз и държавите членки по повод на конфликта и напрежението в Близкия изток и заобщо дали може да се стигне до някакъв такъв етап. Николай Свинаров, бивш министър на отбраната, вече се